YouTube и днес сме на една игра. Весела ферма играл съм я през лято, бях много запален по нея. Много запален и чайте, че ми се бъгва мишката, ще играя на лаптопа. И сега, тук ще ви обясня малко, защото не знаех какво да снимам, на Minecraft не ми се играе. Ако искате да направя някакви епизоди, казвайте. Това е игра, тук какво да прави епизоди на нея, ама... Викам да ви покажа едно ревю така. Сега тук в момента жена, нали, в момента малко ме лагвам. Жена... Спища, Детелина, да. Жена Детелина. Това не беше ли рапица? Това е рапицата, нали? Да. Тук я знам отдавна съм, тук са ми кокошките. Получайте сега, добре. И пак се пък да мишката. И сега пак са, чайте сега, ще изключа и пак ще я включа. Нещо така. Пак се карайте, така. Значи, тук може си сега тези неща. Аз съм доста голямо ниво. Не много, обаче пак 20 ниво. Точки доста имам кредити, които се купуват с SMS. И аз дали си ги купих така. Тук, това е, чакайте, това е кучето ви, имам второ такова някакво тук. Това тук е, нали, тук какво му сега, значи има жито, царевица, детелина, има врапица, метлиничина, слънчоглед, билка, фуражно цвекло, морков, краставица, ягода, домат, картоф, карифьол, това е доста дава, карфьол, спанак, лук, мушкато и маргаритки. Животинските има 15 яйца, 14 мляко, мед 10, 27 майонеза, кашкавал 40, една рибка, тук тази храна за риби, кетчуп има, видите, е доста интересно. Тя е с регистрация, нали? И тук имам клиенти долу, вижте, може да им такова, обаче аз сега нямам достатъчно неща. Мога да чиста по-късно, обаче няма смисъл. Не искам. Две вола. Добре, сега ще идем вече да ни... Какъв е този архитект, бе? Майко, каква къща се правя, гледайте, вижте. Гъвена къща. Това е. Това е къщата просто. Това е, бате. Това се е наляко. Вижте. Дай скрит. Сега. Тук е. Не знам дали да играя, не знам, ще видя. Пишете в коментарите, ако ви харесва, нали? Може да не си мога да играя, пак ако искате да играя, да снимам и да играя, пишете. Значи тук е железария, тук, добре, тук може да се купувате примерно плашило, скамейка, които се поставят, нали? И може и там да спасявате неща, доста са скъпи. Може да се ги вземете от друго място. Тук са пазара, който е доста скъп, а ви направо може да налеето. И аз мога да заложа нещо. Това дете има повече, го продавам. Примерно сега. Вижте колко рапица има. Така. Ви демонстрирам. Цена. Правилно. 1000. Брой, тук брой ли е, бе? Да, мога да се прецакам сега. 500. Пихе. Като така е. Коста, съжалявай, не знам. Нали, сега тя е проведена играта. Състезанията, тук статистиките, карфил. И вижте количеството 12 000 карфил. Тук да ги изпращам. Ако да ги изпращам, то няма смисъл, и те ще ми изчезнат. Тук статистика, най-много точки, така, къде съм аз? Сигурно съм да. Не знам, що не съм на някое 1000 място, карайте. Така. Тук
тук автобуса, подаръци, може за кредити, за пари, нали, да изпратите някой подарък, да ли пишете му името в играта и му пращате подарък. Аз съм пращал за кредити. Реклама. Ето вижте, това е рекламата. Доста е скъпа според мен. По двама човека да идват повече. Няма смисъл. Аз имам хора да идват. Вестникарче и той нищо няма. И търговец да печели, не мога да го използвам още. Търговец на семена. Тук се купуват семена. Обаче много скъпо и аз си купувам. Търговец на добитък. Не притежаваш добитата сграда. Майко, какво става тук? Зайчета, майчета. Добре. Аз гледам да си купя тия някои. Автобусна спирка. Не знам къде отивам. Чай, аз сега се връщам в селото, ли? Не. И сега тук е интересно. Тук има развъдник на риби. Можете да закупите повече рибки, красиви, сега ги гарантирано без ребериза. Аз, какво се правиха с рибките? Аз имам да сам. Така, тук кой имаме? Лотариен пункт. Това на един ден мога да се такова. Вземете лотарийния билет. На мен ми трябва да ще го разменя. Дай ми рапица и едно кетчуп. Ще си правим пица, каме. Кучето. Рапицата ми трябва за това ли, бе? Сега събира, бе. Добре. И нямам... Сериозно ли? Писали съм по скайпа. Така. И мелницата. Тук мога да си правя храни. Кое е това? Произвежда 125 вълна. Да, бе, сега. И така. И сега да идем ето тук. Пикника. Добре, аз тук съм се освободил. Значи ще стане за сода да отолиш жаждата си. Тук започни производството и примерно сега трябват моркови неща и създаваш сокове неща и после ходиш ги продаваш. Така долу всяко да проме. Много моркови, бе. Вижте, те морковите най-лесно са такова. Имаме, билкове. И сега чакаме 3 часа и 20 минути. То кафе, за първи път го виждам. Мисия. Сериозно. Добре. Сега знаем какво ще сяме. Ето силата на... Добре. Да видим какво има тук. Покажи, тук са украсите. Храната не знам къде беше. Ето тук, виждате ги. Искат картофки. То няма да го дадем, защото сме крадзи. Не, то ще дадем. Сега той ще еде 20 часа. Сега ще го слоем на тази маса. И сега ще еде 20 часа. Вижте колко малко време ще еде. Добре, и това е, нали, за играта. Купане в снега. Това не го знам. Добре. Ако искате още на такива игри, ми кажете. Така, готово. Тук имам още жене. Няма се чудя, защото толкова много. Пето, вижте за какво, сега пак ще бъгне мишката. Що не се бъгват, бе? Сега. Само гледай, скимайте. Вижте сега. Трябват ми царевица. Не. Сега ще го махнем. Толкова много бях зарибен по тая игра. Учим всичко да ме подреди. Толкова много бях зарибен по тази игра, че исках да направя всичко, за да я превърти, обаче трябва да се превърти толкова лесно. От такъв време трябва да се чака време. Вече сме петък. Честит петък на всички. Аз много се кефя. Сме петък вече. Тъпото даскало си отиде за 2 дена. Да. И навън времето е много хубаво. Аз съм по къс ръкав.
Свършиха ми. Сериозно ли? Добре, тогава ще ги полея, поливаме. Мерси, много мерси на вас хора за тези 31 абоната. Бях 32, обаче някой се набира, няма нищо. Всеки с вкуса си, както казват хората. Да, сега, безплатно. От 10 минути безплатно, добре? Да, безплатно с готово. Да, те са колко време остава? Те са доста време. И това за игричката, много е харесала и... Нали? Да, и вашата ферма да ви покажа. Ето моята ферма как изглежда вътре, не е на яка. Съм че имам такива неща, които ми подарявали и така нататък. Така са ми трофеи, които аз нямам тук трофеи, нали? Обаче имам такива. Такива имам. Играе весела ферма 900 дни. Виждате, че съм го сил, аз просто съм играл повече от... Добре, доста време е това. Към 3 години. Да, тук е кошчето и това е кученцето ми. Боби, не пазикава. Да, Боби е. Може да си купувате тук неща, да си купите какво, не, няма. И така, и да ви харесва коментирайте, ставам клепа, кажете някакви нещата отдолу, колко кефи. И чайте да си накрасил и стана добре. Да стане поне 12 минути, да ви подъркам още малко. Какво говорихме? Да. И да ви харесал клипа. Да ви харесал клипа и напишете коментарче и лайкнете ако ви харесал. И да, аре, чао от мен.